Здравейте, аз съм Ипа. Денят на бащата е светски празник, който се отбелязва в много страни. Обикновено обаче дните, в които този празник се чества, са различни в различните страни. В България денят на бащата се пада на 26 декември. В този урок вие ще научите повече за това защо денят на бащата се празнува на този ден и какви други кандидати за ден на бащата има. Знаете ли какъв ден е петлев ден в България и как той се свързва с мъжете? Ще ви покажем отговора в края на това видео. Денят на бащата е специално избран за почитане на бащинството и родителските грижи на мъжете. Във всяка страна има ден на майката, затова е редно да има и ден на бащата. Подобно на други страни и в България на този ден децата подаряват подаръци на бащите си. Естествено е и семейството да празнува заедно. В някои страни този ден се свързва с религиозната традиция и се празнува на Деня на Свети Йосиф, който се пада на 19 март според католическата традиция. А според българското православие, Деня на Свети Йосиф се пада на Деня след Коледа и тогава се празнува Денят на Бащата. Това е така, защото Свети Йосиф е земният баща на Исус. За първи път в България празникът е отбелязан през 1997 година, за жалост, все още този ден не се празнува много активно и повечето хора не знаят, че Денят на Свети Йосиф се свързва с бащината роля на мъжа. Освен това, на 26 декември Православната църква празнува и църковният празник Събор на Пресвета Богородица. И Денят на Свети Йосиф като ден на бащата не винаги е прият сред хората. Спорно е кога се празнува Денят на бащата. Източници посочват, че той се празнува подобно на други страни на третата неделя от юни. В България съществува и празникът Петлев ден, определен като мъжки празник. И сега ще ви дадем отговора на загадката от по-рано. Знаете ли какъв ден е Петлев ден в България и как той се свързва с мъжете? Петлев ден е приеман за празник за стимулиране по стана на момчетата. Той също се смята и за мъжкия налог на женския празник Бабин ден. Петлевден е празник на мъжките рожби и мъжкото начало на българския род. Как беше този урок? Научихте ли нещо интересно? А вие кога точно празнувате Деня на бащата? Оставете коментар за нас на bulgarianpod101.com И така до следващия урок!